Те не са гледали толкова добре лекарите, може би те са го тупали като персийски килим. Те така си го толкова рука. Казано в медицинската специалност, експертиза е доказано, всичко е доказано с рамите, които има. Всичко е доказано. Камерите е доказано тази, какво иска то? Така, ние имаме 5 политически затворника, които стоят без обвинение. Някакво, нали, обвинението е абсолютно парадоксално, доколкото знам, Колю също изкупува къщите и гледа да ги оправя, за да може да идват хора, които да живеят, нали така? Ние помагаме на хора, които идват от чужбина, от всякъде, примерно, където има нужда, нали, помагаме с най-вече на хората, които бягат от войната. Но купуваш къщи, стари ги възстановяват. И това помага на населеното място. Абсолютно така е. Сега, по същата логика ние имаме кражба на имоти в едно, когато е изоставено населеното място, по-евтини ли са имоти? Абсолютно, че са по-евтини, пък при нас имоти са на по-скъпо ниво, защото ние изкупуваме, в момента... С което извършваш услуга за хората, които продават, за хората, строителни които... материали, ремонти, хората се населват, Бизнес, всичко. бизнес, работна среда, едно замряло селище. Само секунда, да, и сега идвам, че правим едно видео. Секунда идвам. И сега, защо го казвам това нещо? Ние имаме 5 човека, които са извършвали тази дейност и те в момента са в ареста без някакъв съд. Единият счетоводител, който е, просто защото е извършвал счетоводни услуги, 20 000 гаранция, за да излезе, защото е в много тежко състояние, щяха да го уморят. А виждаме, него са го прибили, това е 21 век, ние сме в еврозоната, Бойко отива при Карбовски, не при кой да е, при бореца за свобода. Карбовски дава интервю и казва: аз нямам грехове, ние сме, махнаха ни надзора върху съдебната система, ние сме перфектни. Обаче тази съдебна система и тази правосъдна система, защо 50 патрулки плюс бусове с жандармерия има за мирните хора? Виждате, тук сме само мирни хора. И това е огромен разход за държавата. А не могат да ги задържат тези хора. Защо? Прокуратурата ги защитава. Това е цялото. Сега, за да видите какви са тези хора, ще дам ти да кажеш какво сте направили преди 3 години. Какво да са ми направили? Аз си горе на Хаимбла да държа заведението. Пред 50 човека пълно е заведението, беше 1 октомври. Пред 50 човека в 12:20, спомня, че беше на обяд, получих изстрел от Балкана. И всичко това от техните истории. Това е Изстрел в гърба, нали? изстрел в гърба. Да. Близо до гръбнака. Близо до гръбнака. 22 калибър.